събота 150. Здравейте, аз съм Весела Владкова. Днешното издание на подкаста за външна политика е последното преди лятната ни ваканция. Завършва сезон за събота 150, в който започна войната в Украйна, а тя сложи началото на нов исторически период. В бъдеще ще разделяме времето на преди и след 24 февруари 2022. Предлагаме ви поглед назад, но и напред, с Велина Чакърова, директор на Австрийския институт за международна политика в Виена. Събота 150. Какво ще стане, ако Украйна стабилизира фронтовете, доставките на оръжия доведат до промяна в хода на войната? Оттам, разбира се, санкционната политика започне да действа, както се очаква, в втората половина на тази година. Ние нямаме никаква идея по какъв начин тези процеси ще доведат до един вид серия от реакции, тъй като нямаме подобен случай досега. И съответно, ако се стигне до такъв момент, многократно вече беше казано в Русия, че това е екзистенциална война за руския елит. А екзистенциална война означава само едно, че бъдещето на руския президент зависи директно от успеха или неуспеха в Украйна. А оттам насетне, разбира се, това може да доведе до подобни сецесионни войни, ако се стигне до промяна на елита, който може да стане само от центъра и само от най-близките кръгове в Москва, така наречените силовики, и по никакъв начин няма да се осъществи от населението в Русия. Но ако се стигне до такъв момент, подобен сценарий като през 90-те години, където се стигна до сецесионни войни, както беше в Чечня, в Дагестан, в други части на Руската федерация, могат отново да бъдат възобновени. Според мен елитът в Русия е също вече междувременно разделен. Много голяма част от този елит не споделя вижданията на руския президент по отношение на това каква политика трябва да се води в 21 век. По пътя на войната това ще доведе, разбира се, до разруха и за самата Руска федерация в много мащабен план. Това е един закономерен процес, в който в момента наблюдаваме финалната фаза на разрухата на руската империя. При какви условия, според вас, Владимир Путин би се съгласил да преговаря за прекратяване на огъня в Украйна? Първо е важно да разберем, че няма европейска държава, която да склони руския президент да преговаря по отношение на войната в Украйна. Тоест, плановете на Русия спрямо Украйна не са се променили. Лавров ни даде да се разбере, че действията на Русия в източна и южна Украйна биха продължили и в други части на страната. От тази гледна точка аз очаквам следните два сценария. Първият сценарий би бил в тази втора фаза на войната, тази втора активна фаза на войната, Русия да се опита да обяви едностранно прекратяване на огъня и да принуди Украйна да се съгласи на руските условия, т.е. чрез различни инструменти, геополитически инструменти, да се наложи политически и икономически натиск върху европейските държави, които да принудат Украйна да се съгласи. Защо е необходимо на Русия точно в този момент такава пауза във войната? От една страна може да затвърди териториалните придобивки в източната и южната част на Украйна. От друга страна може да използва паузата, за да попълни войските си и освен това, чрез замразяването на военните операции, може да се насочи и върху някои от вътрешните проблеми на страната, тъй като санкционната политика на Европейския съюз вече започна да действа. Втория сценарий би бил да не се стигне до прекратяване на огъня и това би означавало, че Русия ще засили атаките по всички фронтове, във всички оперативни сектори на войната, за да затвори фронта на изток. Това означава, че военните операции в Донбас
ще се засилят в следващите няколко месеца, за да може да се установи контрол върху Донецк. И оттам нататък вече в този сценарий Русия ще очаква, разбира се, с настъпването на зимния сезон, съответно да има промени, например вътрешнополитически промени в европейските държави, тъй като, както знаем, цените на газ, на енергийни, на селскостопански, на хранителни стоки ще започнат да действат и върху европейското население, основно върху тази част на европейското население с ниски доходи. Има реална опасност този конфликт рано или късно да се превърне в замразен конфликт. Защо това е неприемливо за Запада, за демократичния свят? Първо, разбира се, ако конфликтът се замрази, това означава лоши новини за Украйна. Украйна в момента има нужда от не само военна помощ, но, както знаем, икономическа, финансова. При замразяването на конфликта това означава, че, разбира се, Русия наново с нови сили ще може да атакува и други части на страната. Както знаем, в първата фаза на войната украинските войски успяха да отблъснат руските войски на север, но при ново замразяване на конфликта този фронт може да бъде възобновен. За европейските правителства ще бъде много трудно при едно проточване на войната да обясни на собственото население, че и то трябва да поеме една част от цената. От тази гледна точка очаквам, че това ще има сериозни реакции в страни, като например Германия, Австрия, които традиционно са поддържали, Унгария, както знаем, които традиционно поддържат така да се каже, положителна политика спрямо Русия. И от тази гледна точка също това би довело до промяна на правителства. Видяхме вече в Естония, в Италия. И в крайна сметка, стратегическият план на Русия е замразяването на конфликти. Русия има опит с замразяването на конфликти от последните 30 години. Това означава също така, че отново ние ще играем играта, която Москва иска да се състои. Русия може да се концентрира върху политическата, икономическата ситуация в страната, да стабилизира тези фактори, които ще доведат в следващите 6 до 12 месеца в резултат на санкционната политика до икономическа криза, руската валута се стабилизира, но започват определени сектори да чувстват директно влиянието от санкционната политика. От тази гледна точка също това не е добре, защото Русия не е международно изолирана. Каква мрежа от нови съюзници плете Путин в момента? Казват, който владее Евразия, владее света. Който владее Евразия, владее света е една от прословутите фрази на геополитическите експерти от предишния век. В момента глобалната политика изживява трансформация. Отново, вероятно, ще сме свидетели на един конфликт между две системи. Едната система, естествено, е тази, която Западът успя да развие през последните 70-75 години, а другата ще бъде всъщност оглавявана от Китай, а не от Русия. Тоест Русия не е вече системен играч, но Русия може да бъде ключов играч в тази системна надпревара и според мен тази война, която в момента се води в Украйна, не е война само за позиционирането на Русия в региона, т.е. в Източна Европа, но е също така и война, която има за цел да помогне на Русия да се позиционира в системната надпревара между Китай и Съединените щати. А по какъв начин? Защо смятате, че Путин не би започнал войната срещу Украйна, ако не си беше осигурил предварително подкрепата на Китай или поне най-малкото координацията с Китай? В момента наблюдавам процеси в отношенията между Китай и Русия, модус вивенди на системно координиране в стратегически сектори. Като почнем от сектора на продоволствените стоки, знаем, че Русия ще остане важен износител на нефт и газ, които са ключови за Китай, но също така и на други важни селскостопански стоки. Китай е в момента и ще остане вероятно вносител номер едно на селскостопански стоки, поради обективната причина, че трябва да изхранва много голямо население. Освен това, военната отбрана и междувременно наблюдавам такава координиране в областта на
интернет пространството, на, ако щете, плановете за обявяване на станция на Луната, която ще бъде изградена от двете страни и така нататък. Тези действия, и които в момента се предприемат от двете страни, трябва да бъдат наблюдавани в контекста на войната. Руският президент нямаше никога да започне война срещу Украйна на 24 февруари, ако не разчиташе на цялостната подкрепа на Китай, въпреки санкционната политика на щатите, въпреки страха от санкции срещу китайски компании. Вече наблюдаваме индикатори, които показват, че това сътрудничество не само, че не е преустановено, но дори се задълбочава. От друга страна, разбира се, имаме важен международен играч като Индия. Индия в момента се намира в ситуацията, в която първо ще трябва да се подготви за регионален конфликт с Китай. Преди две години имаше военни действия на общата граница между двете страни и такива военни действия биха могли да бъдат възобновени във втората половина на тази година, преди важния конгрес на Комунистическата партия на Китай. Индия, разбира се, има съвсем различна политика спрямо Русия. Индия не се съгласи да спазва санкционната политика на Запада, и от тази гледна точка Индия всъщност иска засилена роля на Русия в целият регион на Индийския океан, като тази по-силна роля ще балансира, разбира се, нарастващото влияние на Китай. Когато говорим, аз към малко да ви върна към ситуацията в световен мащаб. Свикнахме някакси да разделяме света на изток и на запад. Мисля, че ви обръщате внимание на един важен интерес на Русия да прокара една северно-южна ос. Според мен това северно-южно направление основно е свързано с географски реалности. В арктическият регион, поради климатичните промени, се очаква, че може да се отвори един втори важен транспортен коридор. Тъй като в момента основният коридор за стоки се намира в Индийският океан и всъщност през този коридор, който се контролира от Съединените щати и от техните партньори, означава, че всички стоки, които преминават, са зависими от гаранциите на сигурността на Съединените щати. За страна като Китай това не е опция в бъдещето, ако Китай реши да съперничи на Съединените щати и в световната политика. От тази гледна точка този арктически коридор става много интересен. Като започнем да се движим от арктическият регион на юг, по линията на източния фланг на НАТО, тази цяла буферна зона, която се намира между Европейския съюз и Русия, ще бъде цел на военни и невоенни действия от страна на Москва, както беше случаят през последните 30 години. Тоест, войната в Украйна няма да бъде последната станция в дългосрочен план. Можем да наблюдаваме подобни действия в бъдеще и в Молдова, например в Транснистрия и в двете републики в Грузия и трите важни морета, Каспийско, Черноморско и оттам, разбира се, Средиземноморско, са ключови за руските интереси. Ако продължим да се движим по картата на юг, Русия затвърди позициите си в Близкия изток. Благодарение на тези трансформационни процеси в световната политика ще играе ключова роля в съперничеството между двата азиатски гиганта Китай и Индия, а също така и между двата системни противника Китай и Съединените щати. Затова е важно да се затвори главата, която е свързана с Украйна, защото през този северно-южен вектор Русия ще може да упражнява контрол и влияние върху всички потоци, които текат от изток на запад, т.е. свързват азиатските пазари на Китай с индустриалното сърце на Европа, Германия, Франция, Италия, Испания и Великобритания. Но темата за Баренцево море е интересна от друга гледна точка. Тук основният въпрос, който зависи директно от това дали Русия ще има успех в Украйна, е въпросът дали в бъдеще, ако Русия има успех в Украйна, не би атакувала, да речем, страна членка на НАТО, една от трите балтийски държави, за да разруши напълно европейския ред на сигурността, очаквайки, че Съединените щати
не искат да бъдат въвлечени в директен конфликт с Русия, т.е. да активират Северноатлантическия пакт и оттам вече да се стигне до един директен конфликт между НАТО и Русия, поради интересите им в Индо-Тихоокеанският регион. И това е всъщност основният въпрос, на който нямаме отговор. Естествено, че има значение и кой е президент в момента в Съединените щати. Разбира се, защото ако имаме републикански президент, който няма да гледа много добре на международни организации и военни съюзи, ще се стигне всъщност до ситуацията, в която бяхме по време на администрацията на Тръмп. По подобен начин, дори това да не е Тръмп, а да е Десантес, например, ще имаме промяна в политиката от гледна точка на това, че републикански президент ще се стреми към уреждане на отношенията и конфликтите по пътя на двустранните отношения, а не по пътя на международните организации. Виждате ли пропуски в анализите на западните политически наблюдатели? Има ли скрити фактори, на които не се обръща особено внимание, които обаче могат да повлияят на хода на войната, както и на събитията, които ще последват от нейния изход? Ние сме прекалено негативно настроени спрямо собствените ни възможности, като членки на Европейския съюз, възможностите на Украйна, а същевременно сме прекалено оптимистично настроени спрямо възможностите на Русия. Много от съседките на Русия също не искат да бъдат пленници на един разделен на две свят. Един свят, в който те ще имат опции само между Русия и Китай, тъй като Китай и Русия никога няма да допуснат актьори като Съединените щати, като Европейски съюз, като Индия, да бъдат също част от търговските им отношения. А в момента това се наблюдава вече, между другото, в Средна Азия. А наблюдава се в Източна Европа също. Нали? Това разделяне, поляризиране на или сте с нас, или сте срещу нас и съответно липсата на опции. Тези, които са между двата свята, според мен директните съседи на Русия биха също имали интерес от това Руската федерация да се разпадне в формата, в който е, да няма такъв силен руски елит и оттам, нали, в този огромен геополитически вакуум да имат повече опции за себе си, най-вече, нали, става въпрос да се открие, да падне тази нова изкуствена желязна завеса, която им пречи всъщност да установят връзки с, например, с Европа и с Запада. Това в момента е реално, реалната ситуация. Събота 150.